Хора, извинете хора, аз съм Били Бов и вижте как този се мъква под колата. Гледайте! Ари, мъквай се! За клипа да е смешно. Вижте! Добре, спри! Хора! Добре, спри! Ще правя клип на Майнкрафт, така мисля, че ще стане. Да, ще правя клип на Майнкрафт, бягство от затвора. Но съвсем скоро, защото сега може да не оцелем. Мога и клип на Майнкрафт бягство от затвора. Може и с моя приятел Теодор, ако той има Майнкрафт, може да правим клип. Ако има същата версия като мен и може да правя оцеляване с Герито или с Никто или с Славито или тримата. И ще правя клип на оцеляване само. Няма да включвам, ще изключа само този сервер да е мой, никой да не влиза. И днеска ще... приключи по-бързо. Не бе, днеска ще ви значи той каже как е на как да броите на японски до 10. На китайски. Искам нещо да ти кажа. Обещавам ти, но няма да ти слеона. Само на голе. Какво? Що ме снима? Защото ще броиш на японски до 10. Ични, санчи, горо, хичкач, кудю. Готово, спирай този помръзна. И аз ще кажа на немски как на верове. Але, хора, дайте един лайк на този клип и абонирайте се за моя YouTube канал. И това беше за този клип. Чао!